Уважаеми приятели на Биспорт, здравейте! Време е за поредната порция прогнози. Вие сте с рубриката FBet Blitz, рубриката, в която всяка седмица човек от нашия екип се изправя срещу един от вас в битката на прогнозите. Кой е по-добър? Разбираме, когато мачовете минат и видим кой е познал повече, разбира се, и кой е спечелил по-висок коефициент. Без да губим време, премина една седмица с европейски мачове, следва една седмица без евротурнири. Сега обаче се връщаме малко назад, за да видим как се справиха Петър Кожухаров и Любомир Манолов в битката миналата седмица. В два поредни епизода Любо успя да познае 5 от 5 мача, този път обаче не му се получи, само 3 точни прогнози на Любо. За сметка на това дебютанта в рубриката и най-нов член на нашия екип Петър Кожухаров се справи по-добре, като не хвана само двубоя между Славия и Левски. 4 точни прогнози за него, общ коефициент 25-60 срещу 5-74 за Любо. Това означава 26-ти гол за екипа на Диспорт. 26 на 23 е резултата към този момент. Любо успя да спечели вече 2 награди от FBet за двете поредни седмици. Сега нов участник влиза на неговото място, а вие също имате право да прогнозирате под поста ни във Facebook, под видеото в YouTube. Доста от вас прогнозираха миналата седмица, само един обаче се справи с 5 от 5 и това е Войслав Георгиев. Войслав Георгиев преди няколко месеца също участва в рубриката, сега има нов шанс да го направи, така че честито на Войслав Георгиев, 5 от 5, той има шанс да участва в рубриката. Вие коментирайте, ако сте добри, може да спечелите награда от FBet. Сега имаме нов участник, нека той сам се представи за вас. Здравейте, казвам се Мартин Георгиев от Русе, на 29 години, фен съм на Манчестър Юнайтед и ЦСКА. Залагам предимно на футбол и американски футбол. Петър срещу Мартин, битката е тяхна тази седмица, разбира се и ваша. Ако и вие прогнозирате мачове от Англия, България, мач от европейски клубен турнир. Това са срещите, които фокусират вниманието тази седмица. Време е за прогнози. Първата среща, с която ще започнем, е срещата от Висшата лига между отборите на Манчестър Юнайтед и Тотнъм. Въпреки че Манчестър Юнайтед направи хикс в предишния си кръг срещу Нюкасъл на Олд Трафорд, този път смятам, че червените дяволи ще успеят да се наложат като домакин над Тотнъм. Затова ще заложа на единица на коефициент 2,45 от FBet. Манчестър посреща един от любимите съперници Тотнъм в матч от Висшата лига. В момента черните дяволи са в поредица от две поредни сухи мрежи, а на Тотнъм те имат 3 поредни победи в всички турнири. Хари Кейн обаче под пара сякаш. Той има 5 поредни мача в лигата с гол и защитата на Ман Юнайтед ще бъде доста важна в този матч. И Лисандро Мартинес и Рафаел Варан ще бъдат доста затруднени от английския голджия. Ако знаех дали Ериксен и Марсиал ще играят на 100%, то бих играл единица в този матч. Но аз ще се подсигуря с едно хикс и под 3,5 гола на 1,99, тъй като смятам, че червените дяволи няма да загубят тази среща. Втория матч, който ще прогнозираме тази седмица от Висшата лига, е срещата между Ливърпул и Уест Хем. Мърсисайдите са набрали скорост, след като победиха Манчестър Сити в голямото дерби с 1-0 и гол на Мохамед Салах. Затова смятам, че отново Ливърпул ще излезе на правилния път и ще победи и Уест Хем. Затова залагам на единица на коефициент 1,47 от FBet. Ливърпул сякаш се събуди в последните два матча, а сега посреща по-скоро удобен съперник. От дома, Уест Хем гостува на Анфилд. Ван Дайк тотално сложи в джоба си Ерлин Холанд в дербито срещу Сити и Мерсисайдс ще се надяват тази форма на холандеца да продължи именно в това важно домакинство, което те трябва да вземат. Интересно е, че Ван Дайк няма загуба на Анфилд, както е играч на Ливърпул, цели 68 мача, което е доста впечатляващо. Смятам, че и тук той няма да загуби, като залагам на единица и над 2,5 гола на 1,90. Защото смятам, че ако Трент Александър-Арнолд се завърне в защитата на Ливърпул, то Уест Хем биха могли да вкарат поне един гол, което да им помогне за овера. Третата среща, която ще прогнозираме, е отложения матч от петия кръг на FBet Лига. Той противопоставя отборите на Ботев, Пловдив и ЦСКА. Двата отбора се намират в солидна форма, като в последните си 3 мача двата отбора са направили по 2 победи. Но този път смятам, че армейците ще успеят да победят Ботев като гост, затова залагам на двойка на 2,20 коефициент от FBet. Ботев Пловдив посреща ЦСКА на Коматево, което е доста тежък матч за двата отбора като цяло. Ботев мога да кажа, че е доста колеблив тим, като последните 8 мача канарчетата редуват победа с загуба,
но все пак последния кръг Ботев победи Пирин с категоричето 3-1. А ЦСКА за своя сметка също размаза Хебер с 4-0, един доста непретенциозен съперник. ЦСКА категорично е по-класният тим и разполага с повече широчина състава си, но червените също редуват победа и загуба последните 5 мача. И смятам, че тук и тенденциите и на двата тима ще приключат като залава на Хикс на 3.25. Четвъртата среща, която ще прогнозираме, е матч от Лига Европа между Арсенал и ПСВ Айндховен. Арсенал се намира в добра форма, но вече почти със сигурност се осигурил преминаването си в следващия кръг на Лига Европа. Затова смятам да заложа на голове от двата отбора. Гол-гол, да, на коефициент от FBet 1.75. Арсенал посреща ПСВ Айндховен в матч от Лига Европа. Като цяло артилеристите летят от началото на сезона, като имат цели 12 победи в 13 мача всички турнири. Нито за загуба бе от матч 14 в Висшата лига. Обаче артилеристите, честно казано, срещнаха само 3 отбора от текущия топ 8 в лигата, като всеки един от тези мачове те допуснаха гол, а също Юнайтед и Ливърпул те допуснаха дори 2 или повече. Сега момчета на Арсенал посрещат ПСВ на добре познатия на лондончани Руд Ван Нистелрой, като филипсите имат цели 46 карани гола в 13 мача всички турнири, или почти 3,5 гола на матч, като Гапко и Шави Симонс ще причинят много голоболя на тима на Арсенал, който според мен ще ротира състава си в тази среща от евротурнирите. Ще рискувам, залагайки над 1,5 гола за тимът от Айндховен за 3,55. Последния матч, който ще прогнозираме, е от Ла Лига. Той противопоставя отборите на Барселона и Вилярреал. Барселона допуснаха загуба в Ел Класико от Реал Мадрид с 3-1, но този път те ще се върнат според мен на правилния път и ще успеят да надвият Вилярреал като домакин. Затова ще заложа на единица на 1,53 коефициент от FBet. Барселона посреща Вилярреал в матч от Испанската Ла Лига. Каталунците загубиха Ел Класико с 3-1. Като защитата на Болграна за втори път допуска 3 гола в своята мрежа, след като допусна 3 гола от Интершампионската лига. Обаче сега те имат късмет, защото Вилярреал е един от слабите гости в лигата, не е побеждал навън от месец август. И като цяло жълтата подводница може да се каже, че са абонати на Барселона. Те имат само една победа в последните 24 директни мача. Барселона преди Ел Класико беше допуснал само един гол в лига, така че Шави ще се надява тази защитна форма на своите футболисти да се възвърне малко или много срещу Вилярреал. Барса търси завършителна победа според мен и то у дома, така че да залагам на победа за домакините с хендикап минус 1,5 за 2.30. Интересна тактика на Петър, който предпочита да прогнозира с точен знак. Дали ще се справи, не знам, ще видим. Точен знак и за Мартин на матча Ботев ЦСКА. Там двамата дават различни прогнози, като ни никой може да не познае, ако разбира се канарчетата спечелят. Иначе доста по-динамични са прогнозите на Мартин и по-висок е неговият коефициент. Дали ще спечели в битката срещу Петър, ще видим след няколко дни. Прогнозирайте и вие под поста ни във Facebook, под видеото в YouTube тези мачове. Най-добрите ще имат шанс да участват в рубриката, така че вие сте на ход. До нови срещи, чао!